Дами и господа, този поздрав е специално направен за Христо. От неговото семейство специално за най-добрите майстори от Смолян, Христо, Амет и Сержо. За Христо патрона, оригинал от Смолян. Леско семейство от Смолян, поздрав, кераса ме дадеске. О Христо, о майстори, кај си Леско, рожден ден, ромален ми фамилија, мастаренту маре мосте, и симан будбари фамилија, капабарав тумен. Вали грби на Христо майстора, пак му върви, многу работи, никога не се предава. Керела, Смолян и Южна Българија. Леско алав си баро Христо, онай баро Анди Смолян. Керел Букипе Хурденге, всичко сам постигнал сам. Се издигнал, има къща палат и най-красивите деца. Вали гърми на Христо майстора, пак му върви, много работи, никога не се предава. Керела, Смолян и Южна Българија. О Серджо тај, о Амет, Ашунен, Сова Керена, нашти преравена ме дедес е Христо. На Христо майстора, пак му върви, много работи, не се предава. Керела, Смолян. Изпрати ми жеме малко маризи, той е яка фирма, няма кризи. Изпрати едно порше. Акалео саврете джане.